Проучване показва, че само 1 секунда разсейване при шофиране може да промени нашия живот. Или нечий друг. Днес от Елексир сме тук, за да напомним на шофьорите. Бъдете будни, бъдете фокусирани. Елексир е нашият начин да го напомни. Смяташ ли, че е добра идея да се приема закона младите шофьори да почнат да карат 17 годишни? Да, смятам. Смятам, че колкото по-рано се почне, толкова по-рано може да се свикне, защото колкото по-млад си, толкова по-лесно учиш. Смяташ ли, че концентрацията е важна част от шофирането? Естествено. В смисъл, това е нещо базово. Ти трябва да си фокусирам постоянно в постановка. Ти разсейваш ли се зад волана? Не. Искаш ли да си още по-фокусиран? Естествено. Заповядай да пробваш нашата напитка Елексир. Тя е без добавена захар и спомага до 6 часа пълна концентрация и енергия, без краш-аутване, без никакъв срив. Можеш ли? Елексир не е енергийна напитка. Това е натурална форма на фокус и бдителност, която действа без пикове, без сривове и без изкуствени добавки. Не чакай да се случи нещо лошо, за да се замислиш. Ако смяташ, че фокусът има значение, сподели това видео. Разбери повече за Елексир на www.elixirdrink.com.